Добър ден! Добър ден! Нов директор от тази година. Успешно! Добре, заварили! Виждам, Диана Кабачева сама. Приятно ми е! Какво ми слава? Добър ден! Добър ден! Добър ден! Господин! Със сигурно! Добре дошли! Радвам се да ви посрещнам в нашата прекрасна, нова, модерна училищна сграда. Виждате училището? Тук на отдънка може да знах. Може, добре. Да ви покажа, това е новата сграда. Това е новото село, което влезе в експлоатация през септември 19-та година. Така, тук беше старата сграда. Така, вълче, къде си? Така, продължавам. Така, и сега ще видите колко много нови неща. Благодарение на Министерството, благодарение на финансите, които получихме от вас, общо 2 милиона и 400 хиляди са вложени. За това министър Ананиев съм го бил, да видим къде отиват парите. Нали? Защото вика много пари даваме за образование. Не, не казвам така. Айде да видим. Така, още на входа можете да видите една наша инициатива, изградена. Нали няма деца сега, само? Не, няма деца. Изградена спортна площадка по отношение на безопасност на движението. Тук те си провеждат часовете. По БДП, да, провеждат часове по БДП. Имаме съвместни инициативи с МВР, изнесени уроци. Маска за Геобразно е новата постройка на училището. Колко деца учат тук? Тук учат 430 деца, от които имаме деца в подготвителна група. Имаме 4 подготвителни групи, 5-6 години. 8 паралелки в начален етап, 7 в други пазари. Мога да ви покажа една от класните стаи. Това е клас поставя на първи клас, който продължава нашия клас. Правичките, тук са учебниците, те са на съвременно обучение, шкафчета за всяко дете. Шкафчетата, къде 12 милиона за всички училища, че да знаме къде са всички училища. Да имаме шкафчета, да не носим на гърба си, да се случава да се издърпа. Когато стане министър на здравеопазването, моята дъчка, първият въпрос, който ми се даде, кога ще свалим раниците, защото се прегъбваме. Трябват и шкафчета. Шкафчета имаме в стаите, шкафчета имаме в коридорите. Ще видите как са обозначени, всеки клас има свой символ. Слези имената на децата, много се радвам, много щастливи, че учат в това училище. Колко деца са в тази? Така, вариант между 20 и 24. Бяха 40. Примера беше за откриването на другото училище и се разпореди да се отговорят парите да изграждат на хора. Във всеки учебен час учителите работят на тези интерактивни дисплеи. Всяка класна стая има такъв интерактивен дисплей. Децата могат вече да работят дори първокласници. Са се научили да работят, защото те работят по много проекти, работят в часовете по занимания по интереси, допълнително обучение. Те се помислят много внимание. Браво! Метът в изкултурен салон. Да, сега ще ти кажа, който още малко имаме да го довършим. Искам да обърна внимание, че ми ви на този кът, който е посвещен на патроната на нашето училище, Василевски, към открит кът по повод 148-та годишнина от гибелта. Това е инициатива на децата. Това са един от най-мобилните ми преподаватели, които сме в дясно. Нашата
учители турци с огромно желание работят, плаща нека учителите и те да споделят с господин премиер. Това обаче не е обяснение. Какво обяснение? Те да се присъединят. Аз искам да се похваля, че тази година, за първа година сме обединени на училище и имаме паралелка, която е в 8-ми клас. Направихме едно проучване сред родителската общност. Показва се, че специалността, която желаят нашите родители, е работник за заведението за хранене и развлечения. И тази година сме горди, че имаме осмокласници, които много с голям интерес наблюдават уроците си. И още с първо класиране ние успяхме паралелката да я направим пълна. А иначе? Доволни ли сте от възнаграждението? Сега е момента да благодарим изключително много за това. Изпълнихме си на 100% на момента и продължаваме. Да, започваме. Иначе трябва да мислите, че до тук... Много благодарим. Сподели за обхватането на децата и обхватането. Да, в първо година работим за механизма за обхватването. Всяка година с нашата подкрепа, може да кажа, че е изключително много добри резултати, даже отлично. Ако не е въпросът на скромност, и тук учете много ромски деца, да? 100% успяваме с помощта на медиатор, се помогне да се справим. Така с тези протоколи. Не, то така се прави. Обикаляхме анкета. Иначе или отиват на социалната служба, или стават престъпници. Това е училището. Просто така. Толкова драго става да ви слушам, защото това образование, освен че ми направи добри работници, добри хора. Да, дигитализацията върви добре. Това е писното от нас. Това е писното от нас. Една от превенцията ще бъде този физкултурен, защото децата няма къде да скултуват. И мисля, че това ще бъде известно място, къде ви могат да скултуват не само в часовете, да, питайте, той е министър Ананиев, за това е с мен, той е по финните настройки. И предполагам питането ще е Митко. И децата искат да спортуват или само. Си почине, да и го хвали. Аз приключвам професионалния си опит и вече така или иначе съм в позиция, в която мога да изразявам мнение за 40 годишен стаж в образованието. Благодаря ви на вас като правителство, защото и в регионалното управление заплатите също се увеличиха. Ще зарадите Киро Ананиев, това обича ли това? Това е малко. Ще видим, че още в среда ще има един грище. Еми, добре.